Здравейте! Казвам се Габриела Дърнишка и съм студентка по специалност информационни технологии. Обичам планината, обичам разходките с кола или пеша, обичам да карам ски, имам няколко златни медала в състезания за непрофесионалисти. А в рекламата попаднах случайно, като придружих моят брат на един кастинг и бях заинтригувана. Участвах в няколко реклами, но бих се радвала да бъда в филми или други продукции. Нямам търпение да се видим и да работим заедно. До скоро!